През зимата на миналата година сте създали инициативен комитет за честване на 100 годишната от учредяване на футболния клуб Черноморец. Първото събитие от програмата за честванията е ученическия турнир за ученици от град Бургас. Искаме да направим един спортен празник. Първоначалният вариант на турнира беше от 8. Замисълът беше за 8 училища, за 8 участника, но в рамките на няколко дни, 3-4 дни, получихме 11 заявки, така че решихме никое училище да не бъде върнато, никое дете да не бъде разочаровано, така че турнирът се състои от 11 отбора. Турнирът ще се проведе на 18-ти, от 8.30 трябва да си тук. В 9 без 15 имаме официална част откриване на турнира и в 9 часа започва самото състезание. Аз съм Апостолов, с който съм контактувал съм с всички вас. Председател съм на инициативния комитет. Част от инициативния комитет е дуаена, един от дуаените на футбола в Бургас, господин Тома Томов. Дам думата на господин Томов за няколко думи. Да. Няма да става прав. Мисля, че ме чувате и така, нали? Уважаеми колеги, футбола, знаете, е игра, която завладява всички поколения хора. От деца, до юноши, до мъже и прочее. И една от най-големите наши желания е ние да създадем футболисти, които да попълнат мъжкия представителен отбор до такава степен, както беше преди много години по времето на Васил Желева Шпина, по времето на други наши треньори, местни, Христо Димитров, които 80% от футболистите, които играеха за Черноморец, Бургас в А група, бяха местни футболисти, създадени от школата на Черноморец, Бургас. Определено като президент и председател на този клуб от 1984 до 1994 година, въпреки че аз влязах още 1979 година като помощник на тези големи за Бургас треньори като Васил Желев, Любо Борисов. Аз се мръщих на 15 000 човека публика. И защо? Защото на този стадион идваха хора, които половин Комлук идваше да гледа Цвятко Мутафчиев, половината Славенков Георги Маджаров, Николай Русев Джангър идваха почти половината Несебър и прочее и прочее. И към това се стремим в момента. В момента ние имаме над 250 деца в детско-юношката школа. Имаме един отбор, който е в елитната група U15, там където играят всички отбори от тази група, децата им. И четири отбора има допълнително, като един от тях е наш. И остава и тая година да играе в елитната група. Отбора на Рено Енов с U17 станаха първи и ще участват на бараж за влизане в елитната U17. Ако това успеем да го направим, вече ще имаме две гарнитури, които ще играят в елитните групи. Което е предпоставка, една голяма част от тези деца постепенно с възрастта да влезат и в представителния мъжки отбор. Както сега Радостин Кишишът, например, взима деца от U19, които представят само, че тези нашите U19 са покриват от U17 и U18. Там са 2002, 2003, 2001 има все още деца, които част от тях Радостин Кишишев ги взима да тренират при мъжкия представителен отбор. Така че основна
задача, освен това да вкараме мъжкия представителен отбор в професионалния футбол, са още две. Изключително силна детско-юнишка школа, която е една традиция за нашия Бургас, и отделно да се направи всичко възможно да върнем стадион Черноморец на община Бургас. Защото в момента стадион Черноморец е собственост на другия Петро Холдинг, нали, това е едно дружество между Петро Холдинг и община Бургас. Така че стадиона, поради натрупане изключително много задължения към ПСВК, към Петро Холдинг, стадиона се води собственост на Петро Холдинг, ние плащаме 7000 лева на месец наеми за тези терени и цялата поддръжка на терените изцяло се извършва от нас. И благодарение на доста бургазлии, които когато започнахме и централния терен се включиха много активно в управлението на стадиона, имате преди, че тук беше една джунгла. Вече от 4 години се борим, като се вязахме на този стадион да ликвидираме всичко. Мисля, че имаме сериозен успех. Но когато започнахме да възстановяваме и централния стадион, направихме седалки с 2000 места, направихме сектор за гостуващи отбори, тогава интереса към стадион Черноморец стана много голям. Тук идва стари бургазлии, които плачеха, когато видяха какво сме направили за един кратък период от време. И не много кратък, но с нашите сили и възможности повече от това не можем. Така че целта е, втората цел е, освен детски, първата цел е да вкараме мъжкия представител на отбор в професионалния футбол, втората е да създадем една изключително продуктивна детско-юнишка школа и трето, ако успеем по някакъв начин с помощта и на общината, с помощта на държавните органи да се върнем в стадиона, защото той е взет и принадлежи на холдинга с чорнави делами. Казвам ви го директно. Турнира, който организираме в чест на 100 годишната на Черноморец, искам да ви кажа, че в момента, в който влязахме в В група, ние, освен това, че спасихме марката Черноморец, защото ако не бяхме влязали в В група, никой нямаше да продължи да не издържа в А окръжна група. Ние спасихме марката Черноморец, защото ако не бяхме влязали, ПСВК Черноморец е в несъстоятелност и ако ние не бяхме влязали в В група, никой нямаше да щяхме да се разпаднем и марката Черноморец изчезваше от футболната карта на Бургас. Сега нещата стоят по друг начин. Ние сме в В група, борим се да влезем в А група, в професионалния футбол. Тая година е трудно да успеем, но следващата година мисля, че ще успеем. Тъй като ние от А окръжна група влязахме в В група, пред нас са отбори, които изпаднаха от Б група и имаха готови отбори, а ние създавахме отбори, така че не успяхме тая. И въпреки всичко сме на четвърто място, което е един сериозен успех за отбор, който влиза в АОКа, от АО кръжна група в В група. Аз поне съм бил винаги в А група и просто останах ужасен от това, което се случва в тези групи. Б окръжна, А окръжна и В група. Там е трагедия, просто съдийство, без никакви, просто нямам думи и ще го отмина този въпрос да го коментирам. Те знаят тук и Красимир, знае и те, не сме пропуснали мачове нито тук, нито в извън на Бургас, когато играем. Аз моля, към правилата за турнира. Аз само искам да добавя нещо. Направете всичко възможно, децата да се запазят и накрая да закрием турнира с всички деца от училищата. Тъй като ще бъдат, направихме всичко възможно, да бъдат наградени всички деца с много, доста сувенири на футболен клуб Черноморец Бургас. Като почнем от Раничка ли беше? Той ще ги каже. Така че от тук нататък, аз също участвам в инициативния комитет, член съм на инициативния комитет, но това са хората, включително и
Това е нашия колега. Молбата ми е да изслушате тях, тъй като те са по-вътре в нещата, особено по отношение на организацията на турнира. Добре. Да. Така, значи този турнир е по повод 100 години от раждането на футболен клуб Черноморец. Като това е само една част от многото празненства, които ще има през тази година. Значи стартираме с този турнир, който ще бъде на 18-та за събота. И ще има много интересна изложба, която може да кажете на децата. Ще има интересна изложба с неща, които са намерени в архивите на Черноморец по време на неговото съществуване. Ще уточним, ще видите къде ще бъде, ще ви кажем къде ще бъде самата изложба. Много интересни, така, освен документи, има много интересни артикули, пособия, също така снимки, които мисля, че ще бъдат така доста, ще предизвикат интерес на децата, когато могат да сравнят времето от преди точно 100 години и сега в момента какъв футбол се играе. Така че това е едно от нещата. Ще има много голям концерт на Охлюва, който ще бъде с участие на Тони Димитрова и Руси Русев. Също така ще има награждаване на доста легенди, на доста хора, които са помогнали през тези години на футболен клуб Черноморец. Така че този футболен турнир няма да е самостоятелен, така да се каже, а ще бъде една част от цялото празненство на честването на 100 години Черноморец. На всички има правилник, аз сме разпечатали правилника. Ако някой няма, може да го вземе от масата. Само да допълня. Да ви обърна внимание на концерта, всички деца, които играят и ще участват в турнира, са добре дошли на концерта. Той ще е на 28 юли. Да допълня колегата само, подготвя се книга за историята на футбола. Но имахме желание на всяко дете да подарим книга сега на турнира, обаче постоянно се събират нови и нови архивни материали. В момента се сглобява, когато е готова книгата, се свържим с всеки от вас и на всяко дете ще сме приготвили подарък книга за историята на футбола в Бургас. И още едно лирическо отклонение към това, което каза почетният президент Тома Томов. Това, което е създадено на този стадион, някои хора го познават много добре от годините. Това, което се опитваме да направим като наистина един дом, освен за футболистите в професионалния футбол, така и за децата. Да се чувстват като у дома си, така че тези деца могат да заповядат да тренират. Имаме също, ще правим кастинги, които ще бъдат обявени. Нека да дойдат, да си направят едно удоволствие, да видят един футболен празник. И ако, както се казва, спорта е нещо, което дава здраве и дисциплина на децата, така че вие, тъй като сте учители физическо, знаете за какво става въпрос. Така, значи правилникът е пред вас. Само да кажа още нещо. На всички деца, които имат тази тениска, тя ще е мачовата тениска, с която ще играят на турнира. Да. Всички деца ще могат да дойдат да гонят топките на бенефисния матч с легенди от цял свят. Значи, мога да ви кажа, че едно 60-70% от тези, които играха национални футболисти от 94-та в щатите, ще бъдат тук на този матч, така че за тях може би ще е някакъв така интерес да се доближат до тези хора. Това ще го съобщите утре, в събота. Също, знаете ви като информация. Ви в един по-тесен кръг, като си го кажете на децата, те съвсем по друг начин ще го приемат. Докато те сега като им раздаваме награди и докато видят за какво става, просто съвсем изобщо няма да разберат, че ще има такъв изобщо футболен матч, който ще бъде стигнал за ветеран. Няма значение. Да присъства да гледат по-големите от тях, те ги познават повече. 130-140 деца. Няма страшно. 5-6, то това е целта да бъде празник. Ние не гоним високо спортно майсторство. Ще мина на бих предложил, като приключим, господата и дамите да отидат да бъдат централния терен. Те може да се го виждали. Не би кабинетът ти дед пише преди 84-та година, какво представлява там. Те под ме вързаха и ме закараха там, аз не искам да стъпя там. Обаче успяхме да вземем двете големи каси, които бях едно време, бяха за без ключове, без нищо, обаче Воскан, там, знаете... Отворихме касите, вътре намерихме това, което казваме за отвори, сега ще направим ключове и ще ги ползваме пак, но вътре намерихме страшно много информация. Която е тук, си ще видим. Има картотеки от 60-те, 70-те години, да. Има снимки. Да, тук е срещу вас. Да, кой беше там. Така, на поправника ще мина на
няма много да се задържаме по правилника, то горе-долу са ясни нещата. Значи в първа фаза ясно играе са А и Б група ще бъдат. В едната група, в първа група ще бъдат 5 отбора, в втора група ще бъдат 6 отбора, тъй като, както каза Станимир, имаше доста голям интерес и това, което мислихме две групи по 4 отбора, не се осъществи. Радваме се, че пък са повече децата, които ще присъстват. Значи първите два отбора от групите продължават. В втората фаза, са директни полуфинали, там се играе първи от А срещу втори от Б и първи от Б срещу втори от А. За трето място ще се изпълняват дъспи. Решихме да се изпълнят така, може би, защото има и тук съдийско присъствие, така футболно съди има. Решихме да се изпълняват по 7 дъспи, тъй като формата ще бъде 6+1. За да може повече деца да бият дъспи за... Почти всички деца да ще бият дъспи, затова сме решили да бъдат по 7 дъспи да се спрят. Да не се очуват и да не кажете, че не знаем правилата на, на футбол. Така, финала е ясно, победител среща А срещу победител среща Б. Ако има равен резултат, се изпълняват вече по 3 дъспи, по правилника. Молбата е това, което казахме. Накрая ще има награждане, но ще бъдат наградени абсолютно всички деца, независимо дали са отпаднали от групите, дали са стигнали до полуфиналите. Затова молбата е да кажете на всички деца да останат до края, до финала, за да може да бъдат наградени. Наградите, тъй като ги споменахме, наградите ще бъдат, както виждате, купи, които представим тук пред вас. Две индивидуални награди ще има за голмайстори, за най-добър вратар, медали съответно, но за всички деца има осигурена раница, там която виждате. В тази раница ще има доста други материали, като чаши, които виждате на масата. Ще има много интересна тетрадка с едни легенди, няма да издавам имената им, легенди на футбола и то на Черноморец. С техните ликове ще бъдат на тетрадките, химикалчета, мачовите фанелки, които виждате също.